Здравейте, приятели от VBOX 7, аз съм Napster и това е втория клип Крафт летището. Тук на това вече направих два самолета. Това е единият. Направил съм като българското знаме с бяло, зелено, с червено, виждате в началото. Също така крилата има, в началото е бяло, втората част на крилата е зелено и отзад малките крила, елероните са червени. Нека разгледаме отвън. Ето, това са прозорците. Защо не го направя всъщност? Ето така. Май по-добре изглежда. Така. Ето го самолета. Така изглежда. Мисля, че е дълъг 30 и нещо, няколко блокчета. Ето това са колесниците. Крилата. Това те сивите елероните. Тия глупости. Това са двигателите. Ето ги двигателите. И двата. Това е задното такова. Не знам как се нарича. И тия лампички отзад да изглежда малко по-хубаво. И ето всъщност как изглежда. Да. Така. Night-only. И се получава ето така. Може да направя по-натам и някой самолет във въздуха. Сега първата ми работа след този клип е да направя самолет, който излита ето оттам. След това може да направя други. Така. Ще влезна вътре от тук. Ето така. Не от тук. Айде бе да... Бати лага. Ягле. Леле. Айде бе. Ягле. Как е възможно да ми лагва толкова много, бе? И то само като правя клипове, майка му става. Така. Ето отвътре. Масички. Това са седалките с маси. Първите две са двойни. Ето ги прозорците. Масички има. Това е осветлението. Не съм направил за багаж, понеже е малък самолета. Тук са ще да кажа стриптизьорките на... как се казаха тия? На... Абе, нали знаете тия, дето питат казват какво да се прави при спешен случай. Такива глупости. Така, това е едната, само че съм забравил на нещо. Ето така. Добре, не така. Значи тук ще бъде така. Чешмата. Мивката. Туалетната. Тук пускаш водата. Пак има лампа. И сега да видим и на пилотите, пилотската кабина. Така. Ето
както за втория пилот. Това... Трябва са бутони и това също. Нали, има такива някакви датчици, глупости. И това. Те са два самолета, ще покажа втория. А това в първия клип, нали, направих там има една там има тази сграда. И през това синьото, което е тук, нали, се качат пътниците. Това е точно за това. Ето го и втория самолет. Абсолютно същия. Няма разлика. Мисля, че само че този е малко по-голям. Да, и ето това съм забрал да сложа на другия. Не, сега ще го сложа. Така. Ето. Така. Ами това беше за сега от мен. Дано ви е харесало. И очаквайте още един клип, в който пак ще бъде с самолет. И това е сега от мен Napster и в YouTube Garlic Fan. Също така се сетих сега, ако някой има регистрация в YouTube и харесва клиповете ми, моля да даде един subscribe там, понеже аз ще качвам клиповете първо там, после ще ги качвам тук с линк. И това е.